Казва, че домът е там, където е сърцето. Днес сърцето и технологиите се преплитат в нещо забележително и това е интелигентният дом или интелигентна автоматизираната сграда. И да, става дума за осветление, което се включва автоматично, когато влизате, или за поддържане на температурата в помещение в различни часове, така, когато искате по предварително зададена програма. Но всъщност автоматизацията е нещо много повече. Става въпрос за инвестиция както в мястото, където живеете, така или работите, така и може да го разглеждате като инвестиция в себе си. И едни от най-важните аспекти, които вълнуват собствениците на сгради, това става въпрос за автоматизация, са разходите и възвръщаемостта на инвестициите. И първият аспект, разходите, когато става въпрос за автоматизация на сгради, разбира се, това е много важен аспект, но повярвайте ми, не е това, което си мислите. Ние много често сме склонни да мислим за разходите в левове и стотинки и това е напълно естествено. Но разбира се, автоматизацията на дома има своите капиталови разходи, т.е. струва някакви пари. Въпреки това най-съществените разходи според мен са много по-малко осезаеми. Например, пропуснатите възможности. Цената на един дом да остане обикновен, това означава пропуснати спестяване от енергия, съответно загубени средства или невидими неефективности. Друго, неудобството, времето или усилията необходими за ръчно управление на комфорта, безпокойството за сигурността, за тези или онези досадни задължения. Какво ще кажете за загубения потенциал? Цената на вашата сграда, независимо дали е вашия дом или вашия бизнес, не работи на пълния си капацитет. И това според мен са истинските разходи от неавтоматизирането на сградите.